Казвам, добре дошли на президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов. Защо го поканихме в първия ден? Защото хубаво анализираме резултатите, тенденциите, но все пак да чуем синдикатите и в следващите дни работодателите за това какво очакваме от новия парламент и какво ще се случва. Добре дошли, господин Манолов. Добър вечер. Как ви се струва, ще има ли кабинет? Ако има, няма да е за хубаво. Защо да не е за хубаво? Защото комбинациите, които дават кабинет, общо взето ограничават нещата до първите две партии. Без тях трудно може да се случи нещо. Ако тези две партии се събърват в един общ кабинет, аз не провиждам нищо хубаво. До момента единствената точка, по която съм чул те да имат съгласие, е участието на България във войната, което не е от най-добрите новини. Тоест, може би е правилно да кажем, изборите свършиха, да живеят изборите. На това прилича. На това прилича, защото те до вчера се държаха едни към други по някакъв неописуем агресивен начин. Едните арестуваха лидера на другите, нали, и това го имаше. И сега да се съберат в едно, на мен ми изглежда като някакъв компромис, който не вещае нищо хубаво. Те, не знам дали имат форма, по която разбира да се простят. Може би трябваше това да го направят в предизборната кампания. Другата възможност от някакво посолство да им дадат мирно и да им кажат там правете правителство, защото, нали? Защото списъка Магницки може да бъде разширен, а едните и другите им от какво се притесняват в тая посока. Така или иначе ще се сформира 49-ти парламент. Но като цяло историята напълно безпринципна, без съмнение. Така поне на мен изглежда. 49-я парламент и може би една от първите му задачи ще бъде да приеме бюджет. Как ви се струва? Ще може ли този парламент, 6-партиен, да приеме бюджет и какъв ще бъде този бюджет? Той със сигурност може. Ако се занимава с някакъв бюджет, това с вероятност над 90% е това, по което работи в момента служебния кабинет. Дотолкова, доколкото в него не се изисква да се вложи някаква особена политическа воля, а да се поправят параметрите на бюджета, с който сега работим, което не е кой знае колко сложна задача. От техническа гледна точка, от политическа не е проста, защото знаем, че проблемите с дефицитите ни висят на главите. От друга страна... Не е само технически въпрос, да, с поправяне на параметрите. От друга страна, напираме към еврозоната, пък в еврозоната някакви условия ни поставят, които като че ли не можем да изпълним. Добрата новина е, че в еврозоната, както и в Евросъюза, могат да ни приемат политически причини, а не по някакви други. Тук е хубаво да си кажем, да си припомним по-скоро, че вероятно 2/3 от страните, които са в еврозоната, не изпълняват критериите за членство в нея, но са там. Там са, обаче за влизането има много прецизен ход. Най-вероятно могат да бъдат намерени компромиси. Брюкселските бюрократи са вълшебници. Те могат всичко да измислят. Съм се убедил на собствения си гръб. И понеже говорим за първите неща, които трябва да се направят, е хубаво да се върнем към реалните реалности и да си припомним, че в последните си дни предишния парламент възложи на служебното правителство да предоговори плана за възстановяване и устойчивост. Предишното правителство започна някаква работа по този план, обаче тия бюрократите, магиосници от Брюксел, този път с основание, им казаха хайде малко да изчакаме, защото вие тук в някакъв състав искате легитимен, искате да направим нещо, което е било направено от друг ваш легитимен състав, а едното няма нищо общо с другото. С други думи да изчакаме редовния кабинет. Дори варианта като че ли не е толкова за служебен кабинет. Това, което аз знам, без да твърда, че то непременно е цялата истина, е, че е възможно делегацията, която ще преговаря, да включва представители на политическите сили, които сега ще влязат в Народното събрание, които ще заявят волята на съответните политически сили по този въпрос. Дали ще стане така, не знам. Тоест... По-скоро нещата върват в тая посока, защото... Служебният кабинет ще бъде придружен от представители на всяка от тези 6 партии, да, които ще отидат в Брюксел и ще заявят какво?
воля за приемане на определени закони? Нека да си спомним, че предишният парламент с единодушие отхвърли този план за възстановяване и устойчивост, който ние сме предложили и ни е прият от Европейската комисия. Всъщност това е единодушие, причината Европейската комисия въобще да ни обърне внимание, нали? Защото очевидно тя е била подведена, в което няма грам съмнение, нали? Беше напълно ясно, че България не е в състояние да изпълни този план за възстановяване и устойчивост, освен ако не си направи публично харакири на някоя висока точка в България, да речем на връх Шипка или нещо е такова. Така че да, това, за да се случи този план, той непременно трябва да бъде поправен. В противен случай е по-добре да го прескочим. Обяснете ми. Отива министър Пеканов, придружен от шестима представители на партиите, от представители на синдикатите, и те какво трябва да кажат? Ние ще направим кабинет, за да се съгласят да предоговорим не. В наша полза или какво? Не. Те ще кажат пороците на този план за възстановяване и устойчиво са такива и такива и такива. Хубаво би било да ги заменим с това и това и това и това да поправим, другото да заменим. Например, да кажем, технически невъзможно да направим тия батерии, които са записани там, на които само името не пише на то, който си ги е записал. Ред други такива нещица има, зад които тези, които могат да четат, ще прочитат имената на тия, заради които са записани. Хубаво е да кажем там, ние трябва да си поправим павец чаира. Да, ние не възразяваме на зеления преход, заради което с част от тези средства ние ще направим такива и такива зелени, пембени на точки, разни неща, нали, които вие искате да бъдат направени. И нещо ето такова, но ще бъдат извадени отвътре безумията. Значи важно е първо да отидем с единна позиция. Виждате ли тези шест партии с единна позиция? Да, виждам ги, да. Виждам ги. Не ми е известна само позицията на Има такъв народ, толкова доколкото те отсъстваха в последния парламент. Но няма причини да мисля, че тяхната позиция би била коренно различна от това, което досега е говорено и правено. Господин Манолов, ще настоявате ли да се вдигне минималната работна заплата още тази година? Тя непременно трябва да се вдигне. Някой казва, че от 1 януари. Не, тя непременно трябва да се вдигне. Още повече, че този размер, който вече е безнадежно устарял, за който сега приказваме, трябваше да бъде въведен като такъв още в началото на годината. От друга страна, погледнато, след като закона вече ни задължава минималната работна заплата да бъде равна на половината от средната, ако сега не я увеличим, следващия скок ще бъде много по-сериозен и ще създаде повече затруднения. Така че хубаво да се направи малко по-плаво. Колко да бъде сега? Знам. Вие веднъж бяхте казали, че не бива да се пресолява с много сериозно вдигане. Това е вярно. Пък и това е вярно. Тя може да действие създава като проинфлационна мярка. Което сега казах току-що това. Да. Че ако сега не се направи, следващата стъпка трябва да бъде по-широка, така да кажем. И тогава ще се предизвика по-голяма инфлация. Ще създаде проблем на тия, дето е плащат, в това число е на бюджета, защото бюджета също е солиден платец на минимални работни заплати. Затова е хубаво сега. Не ме карате да говоря за числа, защото аз никак не обичам. Тие, които говорят с числа, обикновено така, как да кажа, напипват ситуацията някакси, движат се в нея по усет, после се оказа, че често пъти не са били прави. Така че лесно ми е да ви хвърля някакво число и после да се срамувам от себе си. Така, че добре, какво ще направите синдикатите? Сега ще поискате среща с всяко от партиите? Няма как. Не, по-скоро, вижте, хубаво би било да се направи и да се формира правителство, колкото и аз да съм скептичен, колкото и да ме напряга идеята за правителство в тая конфигурация политическа, която сега виждаме. От трета страна пък няма как да очакаме кой знае колко по-добра. Сега се прикарат някакви неща, които нямам идея доколко имат основания и доколко нямат. Че примерно една част от някоя политическа сила би могла да подкрепи друга политическа сила. Трудно ми е да кажа, но то ще се види още като тръгнат да избират председател на Народното събрание. Апропо, ако ще го избираме пак две седмици, ясно на къде ще тръгнат нещата.
Сега някои браншове не са съгласни, протестират. И са прави. По време на предизборната кампания не спряха протестите. И са прави. Колко време ще дадете на новата власт? Да не са цели браншове, ама отделни сектори, в които напрежението е в латентна фаза и като нищо ще избие на някъде. Може да не са кой знае колко големи системи, но някои от тях са значими. Тук е хубаво да припомним, че в края на миналата година се увеличаваха заплати в администрацията и сега думата не е избирателно, но да кажем фрагментарно. На някои се увеличиха, на други не. Нещо, което породи още тогава напрежение. Сега се говори за намерение това да бъде поправено, което вероятно ще обърне напрежението в обратната посока. Междувременно, докато водихме тези приказки, числото остарях. Говореше се за 10% увеличение на заплатите, но то сега като че ли, за да има някакъв смисъл, не би могло да е по-малко от 15%. Тук е хубаво да поговорим и за общинските администрации, които винаги са били някакси така в дъното на всичкото това. Те не са без значение. Още повече, че някъде през октомври ще има и местни избори. Нали? Да, те имат огромен проблем, да, защото ако няма бюджет и те не успеят да си приемат до месец и половина техните бюджети, август месец ги разпускат и те ще останат цяла година без бюджет. Там има и други неща, които крият всякакви напрежения, защото техните приходоизточници, на които те могат да разчитат и които, как да кажа, зависят от тяхната воля, са местните данъци и такси, но там нещата са много, много чувствителни. Да не говорим, че в България принципно данъчната система като такава е в много, много объркано състояние. Тя без съмнение трябва да бъде различна, обаче пък тя е в пряка зависимост от доходите на хората и се завъртаме в един омагьосан кръг, нали? Защото вероятно ви е направило впечатление, ако ходите по тук, дори по старите софийски улици, видите стари сгради, в които над партера няма нищо живо. Долу има някакъв магазин или нещо такова, нагоре всичко е мъртвец. Ако данък наследство беше различен, защото повечето от тези сгради са минали по този път, нали, те са наследени от някого, този, който не е платил за тях нищо, няма интерес да ги поддържа, нали така? Няма интерес да прави нещо с тях. Много малко време ни остава. Такъв бегал пример. Тавана на наценките само одобрявате ли? За 10 стоки или за 20? Трябва да се изследва цялата верига. Проблема не е само в последната наценка. Без съмнение, там съществува и той не от вчера. По тая тема се говореше преди 10 години. Някакси изведнъж този разговор беше смачкан. Защо е друг въпрос, но така. Без съмнение го има този проблем, но проблемът е от най-малкия производител до лавката в магазина. Трябва да се изследват всички. Добре. На каква цена излиза литъра мляко при собственика на кравата? Разбрах. И на каква цена се появява в магазина? Не само последната. Продължаваме да говорим, господин Манолов. Много е важно да касае хората. Благодаря. Там механизмът е полукриминален. Благодаря много за това участие. Благодаря и на вас, че избрахте денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.